Я виж сега, пак, изпри да го бараш телефона, брат, гледай без да го бараш. Това! Чай сега, виж сега. Ти му удреш, ти идваш така правиш. Издай се бързо, ако приемаш това. Ти първо казваш, никой ще няма да си Да, ама не ти кажеш. Издай се бързо, Не това да кажа, ти кой ще? Чуй сега, ти идваш без да му удреш. Издай се копеля мръсно. Издай се бързо копеля мръсно. Къде са парите? И аз казвам, никой аз предавам приятели. Ти му удреш, аз викам. Ти за кой се имаш, ти му удреш? Бам! Чули? Не, ти ще кажеш, никой ще няма да си Да, сега ще го кажам, давай. Идвай, ама без да му удреш. Първо казваш, издай се мръсно копеля. Чакай. Ама без да му удреш. Леко е. Ти да леко ми е ред. Казва, издай се копеля, къде са парите? Издай се мръсно копеля. Къде са парите? Никой не аз се предавам приятели. Ако искаш, нека ми докарай. Ако искаш, затворим в края. Издай се, бе! Ти кой идваш, копеля? Ти запазиш, брат. Ай, добре. Свира ми. Стоп! Втория път. И много си не мога да ще еба. Леко контрол. Хубаво. Там ще правиш. Това е по-леко. Да, ама аз ти казвам. Добре, ама леко. Като удря, няма. Ти запазиш, брат, така правиш. Добре, кажи. Аз като педраст. Кой бях ти, бе? Шматка, никой аз предам приятел, ако ще ми лека ми докарай. Кой искаш ми прави, че... Кой бях ти? Ти кой удръжаш, матка? Кой бях ти? Ти кой съм мой мъж? Добре.